Отново сте с рубриката ни Включване Z и отново търсим отговори на въпросите, свързани с поколенията Y и Z, т.е. на родените след 89-та и 96-та година. Отново сме в нашето студио, този път си имаме и малки люти чушлета. Имаме си и двама гости, за пръв път двама млади мои набори, които можем да кажем, че са до някъде и лица на протеста. Християн Стефанов, млад политолог, и Лидия Даскалова, която освен че в момента учи политология, е и зам.-председател на Националното представителство на студентските съвети. Бързам да ви попитам, защо сега са недоволни младите? Първо да уточня, че въпреки, че съм представител на студентите, тук ще говоря чисто от своята гледна точка. Защо са недоволни младите? Според мен, защото не се примиряват с тази липса на някаква алтернатива. Защото ние младите понякога биваме упрекнати, че младостта е порок, но аз мисля, че е точно обратното. Ние все още крием в себе си някаква непримиримост, която може би предишните поколения са изгубили по една или друга причина и се надяваме тя да остане за напред. Но може би в хода на разговора ще преминем и в малко по-голяма конкретика за това какво не ни харесва и какво искаме да се промени. Ще стигнем и до там. Кристиан, твоята гледна точка? Аз мисля, че те са недоволни, понеже последните 3 месеца имаше голямо натрупване на корупционни скандали, които придобиха достатъчно публичност. Като се започне с корупционния гаф на Владислав Горанов и Васил Бошков и цялата развръзка, като се премине през тъй наречената подпорна стена на плажа Алепо, като се премине през разследването на антикорупционния фонд за джуджетата, всичките записи на министър-председателя Борисов. И от една страна властта, която е компрометирана в тези скандали, не успява да излезе с някакъв адекватен отговор, който да се оправдае, с което затвърждава така или иначе структурното съмнение на българските граждани за корупцията по високите етажи, а от друга страна отказа на прокуратурата, която по принцип би следвало да разследва част от тези неща, да тя не го прави. И това нещо цялото в своята системност показва колко прогнил и корумпиран е този политически елит, и това, разбира се, резонира най-вече в най-чувствителната група, най-младите хора, които най-много могат да повярват на обещанията на конституцията и на демократичния ред в страната. Другите са просто обезверени. Всяка вече на протести? Може да се каже, че 90% от дните съм бил. Лидия, ти? Ами, аз, честно казано, не се възприемам толкова като лице на протеста, тъй като аз бях редовно в началото, в последствие се отдръпнах поради мои усмотрения. Но не съм спряла да го следя от началото. Какви усмотрения? Ами, да кажем, че бях малко смутена от това, че определени организации, партии и фигури се опитваха да си припишат този протест. И исках да се отдръпна, за да погледна отстрани дали има нещо такова. Всеки знае колко се спекулира за това, че има и платени протестиращи, че не е тази идеална цел, за която се представя. Исках да се отдръпна и да видя отстрани дали наистина е така. Не мисля, че това се получи. Мисля, че хората са там, защото наистина вярват, че промяна може да има. Струва ли ми се обаче на мен или в сравнение с първите дни на протеста, сякаш има значително по-малко хора? Забелязваш ли го ти, Кристиан, като хора си ден? Според мен той самия протест е процес и като процес той си има някаква флуктуация, включително и на посещаемостта. Бях редовно първите дни, от първия до десетия ден преди дъжда, имаше експоненциално покачване на хората. След дъжда намаляха, но изненадващо на 16 юни имаше пик, огромно множество от хора, за което се спекулира, че са около 35 или 40 хиляди души. След което пак намаля надолу до тъй наречения национален протест, който беше в края на юли, когато пак имаше пик. Така че според мен тези флуктуации са съвсем нормални, предвид характера на протеста, който е граждански, и т.е. не е добре организиран от синдикат, партия или друга организация, която да насърчава хората постоянно да са там. А ти забелязваш ли това, което Лидия спомена, че някакви хора се опитват да го яхнат и сякаш дори да го разцепят с протеста? Ами, да речем, Майя Манолова редовно присъства там, от Възраждане присъстваха в началото, но тези... Това отдръпва младите? Предпоставка е да се отдръпна, защото те не искат да бъдат асоциирани с някаква конкретна партия. Това е граждански протест, много широки искания. Но като цяло той не е яхнат и не може да бъде яхнат. Хората удържат идеята, че това е протест на морално възмущение против нарушения обществен договор и конституционно обещание. Добре, а като стана дума само за лидери, няколко пъти вече чухме от управляващите за това, че искат да седнат все пак да разговарят с протестиращите, но им трябва някой лидер, може би, с когато да говорят. Има ли нужда от лидер протеста и кой би могъл да бъде той? Това са спонтанно появяващи се граждани,
които едва ли не като на Facebook събития просто отиват, трудно би могло да излезе един лидер, който да говори от името на всички. И в този смисъл липсата на лидерство не е толкова недостатък на протеста, колкото негово достоинство, защото той отново показва, че това не са хора платени, организирани, а хора спонтанно появяващи се в акт на възмущение против това, което виждат ежедневно по телевизията. И в този смисъл желанието на властта за диалогичност може да бъде само похвалена, но истинската диалогичност ще дойде, когато те предприемат действия, които протестиращите искат. Протестиращите са заявили своите искания, те искат оставка и искат промяна. Може би ако властта предприеме конкретно... Сякаш много искания се чуха. Нали, говорихме само за едни оставки и в един момент се появи Велико народно събрание, промени в конституцията, на машинно гласуване. Това не ги ли разводни нещата, да попитам само и аз мисля, че каквито искания, каквито и различни искания да се чуват, две основни се споделят от, кажи речи, всички протестиращи. Това са оставката на главния прокурор и оставка на кабинета. Добре, той самия премиер предложи да се оттегли от поста си и да остави обаче кабинета да работи. Това ще спре ли протеста? То е много наивно да се вярва изобщо, че такова оттегляне би означавало изобщо някаква промяна, тъй като ние сме ставали свидетели на начина, по който той говори със своите министри, с един подчертано заповеднически тон. Е абсолютно наивно да смятаме, че дори да се оттегли, няма да остане зад колисно човека, който ще дърпа конците. Сега да преминем малко извън протеста. Кои според вас са най-големите проблеми пред младите у нас в България? И как бихме могли да спрем този поток на млади хора към чужбина? На първо място качествено образование, качествено здравеопазване и, разбира се, добра перспектива за работа и за достойна работна заплата. Това е много болна тема за мен, защото това са хора, които са нужни на страната ни. И мисля, че целият процес на това да ги задържим тръгва от образованието и заради това аз още от моите ученически години се опитвам да участвам в организации, които са конкретно свързани с образованието на моите хора. Тоест, според теб на първо място стои образованието? Абсолютно, да. При теб, Кристиан, как ти подреждаш? Аз съм съгласен с този отговор, но бих акцентирал върху икономическата страна. Ако те завършват университет и имат професия, за която няма работни места, но те се чувстват уверени, че са добри специалисти в нея, и са хора с възможности и можещи хора, естествено ще напуснат и ще възползват от мобилността, която Европейския съюз им дава. Особено хората, които са завършили някакви хуманитарни, социални науки, за тях просто няма работни места, няма работа. А където има, тя е с по-ниско заплащане от това, което те очакват като нагласа. Представяме си един човек, който е учил 8 години за нещо и изведнъж да взима заплата колкото им бавно. Това е унижаващо за него. И той се възползва от шансовете, които Европейския съюз му дава. Добре, коя според теб е първата стъпка, която трябва да се направи към подобряване на средата в България за младите хора? Ами, предполагам по-добро икономическо управление на ресурсите, с които държавата разполага, по-добра инвестиционна политика. Дедя, ти споделяш ли това мнение, че политиците Абсолютно. Трябва да направят някакви стъпки, за да... Споделям това мнение, което каза Кристиан. Дай някаква препоръка тогава на политиците, според теб, откъде трябва да започнат. Ами, бих казала... Политиците да започнат да чуват малко повече гласа на младите хора. Просто на нас доста се гледа като на твърде неопитни, твърде некомпетентни и често оставаме малко по-назад. Да се правят повече, ако трябва, някакви обществени дискусии с участието на младите хора. Не просто формално за пиара, наистина смислени дискусии, на които да се чуват нуждите, защото ние ще бъдем след години на техните места, така че... Добре, но... Предния ми разговор, създателя на Уча.се, може би знаете платформата, каза, че всъщност решението на проблемите не са в ръцете на политиците, а в нашите собствени ръце, т.е. на младите. Ако ние чрез труд, креативност успяваме да създаваме работещ бизнес в България, ще успеем да се чувстваме и по-добре тук. Ами аз мисля, че за една част от младежите, които са от по-добри семейства, с по-добри перспективи и това, което се нарича социален и икономически капитал, за тях наистина въпросът е да са предприемчиви и да правят бизнес, защото за тях това е реална алтернатива. За тези, които са по-надолу в социалната пирамида, такава възможност трудно съществува. И за тях по-скоро проблема с тях трябва да бъде решен пак от държавата. И той въпрос е структурен. Той не може да бъде решен с индивидуални инициативи от хората. Той трябва самата икономика на страната да се промени, което предполага държавата да се намеси и да води някаква политика, както и навсякъде по света. До някъде съм съгласна, до някъде не. Съгласна съм от гледна точка на това, че зависи от всеки един млад човек какъв път ще поеме в живота и от неговата воля за развитие.
се определя това той докъде ще стигне. Но от друга страна не можем да избягаме от факта, че все пак в нашата парламентарна държава законодателният орган е ръководещия в страната и дори да се опитваме да избягаме от политиката, тя е насякъде и в публичния и в частния сектор. И малко или много тя, както Кристиан каза, тя седи в основата на пирамидата, която върти почти всички процеси в държавата и не мисли, че трябва да се опитваме да избягаме от политиката, особено пък младите хора. Добре, вие сте решили да завършите образованието си тук. Какъв е пътя ви за напред? Стои ли чужбината пред вас? За мен стои. Абсолютно искам да почерпя някакъв международен опит. Мисля, че всеки един млад човек задължително трябва да го направи или под формата на еразъм, или под формата на някаква специализация в чужбина. Не съм решила все още, но при всички положения ще отида и ще се върна. И ще се върна. И ще се върна. За мен това лято стоеше въпроса дали да продължа образованието си по-нататък в чужбина и още съм в някакво чудене. Но силно за мен стои въпроса, че в чужбина всичко е по-добре, и образованието, и заплащането. Мотивира ме да остана тук това, че съм си изградил тук живота. Тук се чувствам добре и не бих искал да бъда, може би, твърде амбициозен. Много се радвам, че двамата искате да останете в България. Или поне на този етап от време сте на това мнение. Хубав ден и гледайте ни следващия път в Ключ.bz, когато продължаваме да търсим отговори на въпросите за младите.